Здравейте, приятели, точно така аз съм тук, Димитър Дичев, Дичкрю, и днес съм с Солата в Амено и правим... Здравейте, баси Лазара! И правим втори влог. Пак на същото място сме като... Баси Лазара, дай Лазара! И сега... Лазар. И така, това е Ники Спасов. Аз съм Пего, не Спасов. Той не... Това е Спасов, това е Спасов. И така, хора. А в случай, че са се посълзени очите... Не. Да. Кажи Дича сега. Какво смяташ да играеш днес? Ами днес смятам да играем била. Мъжки секс! Голяма шега! Да не ги четеш от humor.bg. Не, Фейсбук. То също хумор. Не е вярно, не е същото. Да. Едното започва с другото с това. Ха! Бе, Защо е? да го държа. Добре, така. Моя влог е така. Хора, блестелите в очите, а харесваш. Много е. Какво правиш там на китаец? Това котка. Не знам. Кога ще му решиш китай? Китайска котка. Това не е просто ми да не си помислите нещо. Стояне де курбан, не знам. Модерната ми камера Canon от първи век. На Дичев. По-скоро на Пего, защото той харесва. Кога? Ха-ха! Сега... Как ми харесвал? Тя е грозна и Искаш да се запознаеш с нея пак. Ще правим видеото всяка. Жалко, че нямам пауза, да го справя пауза и като съм там да покажа както да. Не, аз говоря за Елито, иначе за другата е готина. Венеция? Ти не си я виждала го пак готина. Пуснинки изглежда готина. Кой бе? Като я видиш, се наплашиш, аз ти казвам. Ива. Една Ива Костова живее в Зорница, не знам кой блок, 30 блок, на фамилия Параматарове. Иначе аз говоря за Елито, че тя е... А човек стига снима улицата, е бах интересното. Снимай хората. Добре, дай. Хората, примерно красива сцена. Красивия отстав. Не си на майчите и Тя иска вафа хумор. Дай бе. Не, аз ще снимам. Ще те снимам аз те. Дай. Защо? Човек, ти снимаш така само. Добре, аз снимам скоро. Чакай, най-яката история. Ние вървим. И вървим. И камерата си озвучи. И така, Пего, кажи нещо сега. Как беше първото ти гадже или то беше несъществуващо? Момче, какво беше? Момче или хермафродит? Момиче. Утре. Това е невъзможен отговор. Това е вярно. Вярно. Да знаете, бившата ми гая беше курва, ако чуете например някой нещо курва, Тя беше мъж. не беше мъж, но беше курва. Мъж ли беше? Мъж беше. И аз така знам. Ти не си я виждал. Бъде, че ще... Виждал съм снимки във Фейсбук. Кога? Как изглежда? Утре. Ти си ме поканал на телефона след това. Как изглежда? Капанче. Има две вежди, две очи. Има една вежда, Стояне, една вежда. И сте големия небостъргати. Големия. И луната. Това е лампа. Една вежда на една работа, иначе на детето няма. Де горе глупости, тук това го качвам също. Качвай го, е. Еми, де горе глупости? Да. Това свети. Стояне, това там беше лампа. Дето с нощи спорихме дали е боксова кръшен ли човек. Лампа? Да, има го и тук напроти, там на последното. Така ли? Да, ама сега не само за това. Това лампа е? Добре хора, вчера с Дича бяхме пред стадиона и повече от час и половина гледахме някаква топка на върха на една от... Бяха две. Една от прожекторите. Да, от прожекторите и той вика, че е боксова курша. А той вика, че е човек, който гледа към нас и ще ни изде сандвичите. Беше застанали така и беше с черно. И според мен беше черно яки и сякаш само глава имаше. Нямаше човек. Значи Слендерман. Вау. Слендерман няма тяло. Има тяло, е. Има. Дай да снимам. Ознаме, ти по тая логика кажеш, че няма. Другите ръце къде са? И така хора. Дай да снимам, бе. Видя ли колко съм смешен? Бе, ще снима само мен. Ще толкова направя. Добре си снимам, като го пак само да Вижте ръка го! Някъде. The best vlog ever! Ти! Какво? Wait, give me the camera. Не! Give me the camera. Give me the camera! Епик снимане. Дай ми камерата, секунда. Така хора.
Дичев, ела до мен. I'll eat your legs and disappear from one ear and show up when everyone least suspects. О, тук има ключи. Това са ключове. Да, не мога да виж. Вижте, тия има така моята хубава Canon камера, дето от Дай Canon камера, бе. Или HTC Wild Series. Не е Wild, това е Desire. Desire 8181 Blade. Блин, така. Blade се нарича. Да си моя селен. Blade Вижте 69. хора, вижте ми непропуканият телефон, който не е пропуканото. Никога не е моето динозавър. Свече! Свече! Вижте моят динозавър, който го намерих в една пещера. Колко е глупо. Квадрат. Даже не е тъчскрин. Майнкрафт. Намерих го в една пещера с Майнкрафт. Хора, вижте! Дърво! Има го в Майнкрафт! Хора, вижте кола. Вижте у нас е хора. А, не, това е слънце. Хора, вижте кола. Това е... Очакваме го в следващите апдейти на Майнкрафт. Така ли? Да. Има модове с самолети, Има модове с това. Комуникация. Вижте колко интересно. Кажете ми, защо само тази цена с видеото? Вижте колко интересно. Вижте го, вижте. Това е тръба, бе, там. Добре, защо свети това на колата? Щом свети. Днес няма всяк. Не, няма да свети. The best log ever remind me of weather. Какво? Сега не съм влюблен, само че да се снимаш. Добре, ще имам това. Не. Добре, кажи ми, Дичев. Сега време така, време за лични въпроси за Дичев. Така, сега кажи ми. Аз ще задам въпрос. Добре, истинското ти име. Трите имена. Софрони, Иванов, Петков. Не, сериозно. Това трябва да е сериозно видео. Стоян Камен Стоянов. Това съм аз. Не, кажи твоето. Димитър Стоянов. Аз съм Стоян Камен Стоянов, а ти къв си? Николай. Илиан Спасов. Как? Илиан Спасов, така Дичев. На колко години си, истински години? 153. Той... На трета степен по 4. На скалата на Рихтер. Да. Не, сериозно, на колко? 14. Аз съм на 13,5. Малък съм. Може да ни речи, но той вече е в гимназия. Аз съм след. Ти си на 12. Да. Той е на 12. Така, сега Дичев и можеш да ми отговориш на... Какво искаш да бъдеш? Така. Значи... Най-як ти въпрос. Кажи ми, какво искаш да си в бъдеще? Искам да бъда пожарникар. Не, шегувам се. Искам да бъда футболист. И ютубър. Да, хора, аз мисля, че да, искам да съм ютубър. Много искам. А Спасов иска да е наркоман, който се засилва дървета. Иска да е емо. Не е вярно. Не е вярно. Пай. Я си оди пай. Да се Ти не снимаше. Да, не знам, нямам програма. Ма не стига. И сега е проклета бандика. Да ви се похваля, драги зрители, от Бат Шварцков. Днеска си купих бандикам и вече мога да правя клипове повече от 10 минути, затова... Добре, че бях аз да ти го пратя. Откъде да се я купя сайта, да. Карай. Чих сега и вече клипът стана твърде дълъг. Ще я купя, да? Стане ли, да. Стане ли 10 минути ще го спирам и сега малко да поснимем епично Стоян, епично Пего, епично Стоян, Пего и мен. Будов да нас имаш баряк! Имаш ушмекал. Не знам, А ти имаш кошми с носа. огромно. Вижте болница. А Дичев има... Очи би си скочат. Сега отиваме в архилерия. Сега отиваме на майка си. Майката. Добре хора, това беше. И това беше от нас. И до скоро виждане. Абонирайте се, дайте положителен вот. И така.